Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 309. Спри да мислиш. Почини си истински. Огромна част от напрежението и стреса се поражда от непрекъснатото мислене. Ако не можеш да спреш мозъка си дори за малко, това упражнение ще ти бъде много полезно и ще ти даде истинска почивка. Почивката, която заслужаваш. Докато вървиш, на всяка крачка вдишвай така, до 4. 1, 2, 3, 4. Това са 4 крачки, 4 вдишвания. Следващите 4 крачки, 4 издишвания. Сега на първата крачка вдишай и пипни палеца на ръцете си с показалеца. На втората крачка вдишай и пипни палеца на ръцете си със средния пръст. На третата крачка вдишай и пипни палците си с безименните пръсти. На четвъртата вдишай и пипни палците с малките пръсти. След това връщаме наобратно. Пета крачка издишваме и пипаме палците с малките пръсти. Шеста крачка издишваме и пипаме палците с безименните пръсти. Седма издишваме и пипаме палците с средните. Осма издишваме и пипаме палците с показалците. Това е едно повторение. Направи това упражнение за 5 минути на ден и се радвай на ефекта.